Имало ли е време, когато хората са познавали онези, които идват от звездите? Ами ако първите ни учители са били пътешественици от друг свят, донесли със себе си не просто знание, а самия живот. В тази нощна история ще отпътуваш назад през хилядолетията, до началото на човешката цивилизация, за да разбереш какво се е случило в нощта, когато небесните хора дойдоха. Ню Йорк, 1976 година. Авторът и изследовател Захария Сичин публикува книгата си «12-та планета», в която представя своята революционна интерпретация за боговете Анунаки. След като изучава шумерските клинописни плочки 30 години, той твърди, че така наречените шумерски богове всъщност са извънземни, които са кацнали на земята в Месопотамия преди повече от 450 хиляди години. Според превода на Сичин, Анунаки не само създали човечеството, но и изиграли роля в неговия почти пълен крах, когато Великият потоп едва не унищожил целия живот на Земята. Но защо? Каква е била целта на посещенията на Анунаки? И защо са създали съществото, наречено човек? Захария Сичин пише редица известни книги за Анунаки, които според него са по същество извънземни същества от планета, наречена Нибиру, планета, за която той смята, че реално съществува в нашата Слънчева система. Той смята, че Анунаки са подобрили човешката раса и са я използвали като вид, робски вид. Сичин вярва, че мисията им е свързана с разрушаващата се атмосфера на Нибиру и че те дошли на Земята, за да добиват злато. Анунаки увредили атмосферата си и открили, че чрез злато могат да залепят дупките в нея. Това става част от нашата човешка история. Те дошли на Земята, за да копаят злато, но когато осъзнали колко тежък е този труд, създали нас, човечеството, като работна раса, за да работим вместо тях. Хипотезата на Захария Сичин, че Анунаки са дошли да работят и копаят злато и после са създали хората за тази цел, е дръзка и противоречива. Основната научна общност не я приема, но много теоретици на древните астронавти вярват, че тълкуването на Сичин не само е вярно, но и дава убедителни доказателства, че Анунаки са създали човека. Ами ако цялата история на Анунаки е глобална история за нечовешки интелект, който е манипулирал гените по целия свят, не само заради златото, а заради изграждане на планетарна база, Анунаки твърдят, че идват от Нибиру и вярват, че Нибиру е звезда, врата или кръстопът. Възможност Анунаки да пътуват между звездите чрез звездни портали и червеи. Ако съдържанието ти харесва, абонирай се, за да чуеш и предстоящите разкази. Пренасяме се в Северен Ирак. По източния бряг на река Тигър, срещу град Мосул, се намират руините на древния град Ниневия, място, обитавано първо от шумерите на Месопотамия. През 1842 година британският археолог Остин Хенри Лайард разкопава руините на голямата библиотека на Ашурбанипал, кралски архив, съдържащ хиляди глинени плочки с клинопис, датирани около 3000 години. Преди новата ера, тези съобщения, издълбани в камък, са едни от първите писмени сведения в света. Плочките разказват вълнуващи истории, как богове се смесват с хора и дори участват в създаването на човека. Дали това е мит или истина, никой не знае със сигурност. Според преводачите на шумерските плочки, боговете са наричани Анунаки. На някои плочки се вижда дървото на живота, оградено от божествени същества, Анунаки от всяка страна. Има и крилат диск, символ, че Анунаки имат силата да летят. Те носят колиета с астрономически символи – луна, звезда, дори предмети, напомнящи съвременни технологии. Сведенията върху плочките разказват, че Анунаки били гиганти, около 2,5 метра високи.
които дошли на Земята да търсят злато за родната си планета. Когато разбрали колко труден е този труд, решили да създадат работна раса – човечеството. Шумерските разкази казват, че създаването на човека било дълъг, сложен процес. Затова се предполага, че човешката еволюция е резултат от намеса на Анунаки. Те създават човека по свой образ и подобие. Интересно е, че Библията разказва същата история, но използва думата Бог. Почти сякаш тези изключително развити същества са действали като учители. Шумерската култура е пълна с истории за посещения на мистериозни висши същества, които носят мъдрост, нови идеи и знания. Древните летописи за небесни същества, които създават човека, се срещат по целия свят. Докато традиционните учени често отхвърлят тези сведения, някои смятат, че това е доказателство за извънземна намеса в човешката еволюция. Не само шумерите разказват такива истории. В Корана пише, че езикът е даден от Аллах. В книгата на Майте Попол Вух също пише, че езикът е дар от боговете. В древноегипетските текстове откриваме същото. Почти всички култури казват, че езикът е дар от боговете. Преди да има писменост, хората изсичали символи върху камък – петроглифи. Най-старите са на възраст около 10 до 12 хиляди години. Според теоретици на древните астронавти, петроглифите в югозападните части на Америка свързват древните предци на зоните и хопите с звездни същества. Първите графични изрази на хората са петроглифи – символи или фигури, издълбани в скалите. Хопи, например, издълбават фигури на хора с ореоли, божества, които слизат от небето. Според хопите, това са качини, същества от космоса, които пристигат с летателни апарати, носят знания от други планети. Същият феномен се наблюдава в Европа, Вал, Камоника, в Азия и Бразилия. Когато навсякъде по света има подобни легенди за хора от звездите, които се спускат и оказват влияние върху местните култури, започва да се оформя картина, която не може да бъде отхвърлена толкова лесно. Пещерите Ласко, Франция. Открити през 1940 година. Близо до село Монтаняк, тези пещери са покрити с палеолитни рисунки, датиращи от преди над 17 000 години. Смята се, че древните шамани са използвали тези подземни камери за свещени ритуали. Сред многото изображения на ледникови животни има странно същество с тяло на човек и глава на птица. Това се нарича териантроп – същество, което комбинира човешки и животински черти. Такива образи най-вероятно са видения на шаманите в дълбок транс. Те изобразяват на стените онова, което виждат в изменено състояние на съзнанието. Птице-човекът от Ласко напомня на един от най-важните египетски богове – Тот, и също е сходен с образите на шумерските богове Анунаки. Дали е съвпадение, че шаманите виждат същите същества, които по-късно цивилизациите почитат като богове? В много коренни култури по света има невероятни прилики между съществата, които хората виждат в сънища и транс. Това показва, че може би в сънуваната реалност и при шамански преживявания има реални места и същества. Около 40 000 години назад има рязка промяна в човешкото поведение, точно когато започва първото пещерно изкуство. В този момент се появяват и нови идеи, нови социални структури, които дълбоко променят човека. Ниневия, Ирак, 1849 год. Открити са древни клинописни текстове, описващи сътворението на земята, на човека и живота на боговете. Част от тях са посветени на Енума Елиш, вавилонския мит за сътворението. Този епос разказва как бог Мардук взема кръв от бога Кинго и я смесва с глина, за да създаде първите хора. Според шумерските текстове, Анунаки създават модел на човека, който после се появява и в Библията като Адам. Интересното е, че Библията пропуска много подробности, които ги има в шумерските плочки.
Традиционната наука приема Енума Елиш като мит, но теоретиците на древните астронавти смятат, че разказът е по-скоро факт. Самото име Анунаки означава «от небето на земята слязоха». Така знанието от Ниневия показва цялостен поглед към цивилизация, която се появява сякаш от нищото. Много плочки от Ниневия разкриват мислите на боговете, описват ги като плътски същества като нас, които идват с огромни космически кораби. Шумерите получават помощ отгоре, а не от другаде. Енума Елиш описва не митични богове, а извънземни, притежаващи високи познания по генетика. Анунаки се опитват да създадат послушен работник, взимат гени от женска хоминида, опитват отново и отново, докато успяват да смесват гени и създадат съвършения човек. Според тези текстове става дума за генетично инженерство и промяна на човешката ДНК. Това е моментът, в който според тази теория човешкият род прави скок в развитието си, благодарение на намеса от пътешественици от космоса. От загадъчните статуи в Сиера Леоне, през народа Догон в Мали, вавилонското почитане на бог Дагон, японските митове за дракони и странните фигурки Дого, според някои изследователи, има странни прилики между древните култури, които сочат, че всички те са били посетени от едни и същи извънземни същества, например от Сириус Би. Може би тези същества са идвали за кратко, за метали, за генетичен материал, а после са си тръгнали. Някои смятат, че присъствието на хромирана сфера в статуя на 17 000 години или древни фигурки, напомнящи космически скафандри, са доказателство за това. Може би дори има артефакти от друг свят. Сред народа на Сиера Леоне се разказва легенда, че когато боговете им номоли паднали от небето, част от небето се превърнала в камък и заваляло заедно с тях. Тези странни сини камъни, небесни камъни, се намират с фигурките. Когато са ги изследвали, никой не е успял да определи как са създадени. Според местните, това са частици от небето. Зуни, Ню, Мексико. Зуни са едно от най-старите коренни племена в Северна Америка. Историята им е издълбана в скалите на пустинята. Там са техните тайни. По-голямата част от знанието им за звездите се пази в тайна. Смята се, че създателите и пазителите на Зуни са свръхестествени същества от небето. По скалите са изобразени звезди, летящи обекти, странни фигури. Самите Зуни ги наричат хора от звездите. В много молитви и ритуали се говори за това, че тези същества са ги научили как да живеят правилно и са им донесли мъдрост от космоса. Вал, Камоника, Италия. Тук се намира огромен масив от древни петроглифи. Сред тях има и фигури, които напомнят на съвременен човек в скафандър, с куполообразен шлем и излъчващи лъчи. Един от символите – Танаттака Нар. Камунска роза някои считат за религиозен символ, а други за изображение на космически кораб. Древните истории разказват за основателя на Торино – Фаетон, който според мита слиза на земята със светеща колесница. Сякаш описват космически кораб, който се приземява сред хората. Народът Догон в Мали живее в отдалечена долина. Митологията им разказва за небесния бог Амма, който създава първото същество – Номо. Номо се умножава, но част от него се разбунтува и е унищожена от Амма, а пепелта се разпръсква по света. Догоните все още празнуват фестивал в чест на Номо, като използват маски и танци, които носят историята от векове. Когато френски антрополози изследват народа, научават, че догоните вярват, че Амма идва от конкретна звезда в съзвездието Сириус, същото място, откъдето древните египтяни вярват, че идва бог Озирис. Тази звезда, която астрономите наричат Сириус Б, догоните наричат Потоло. Проблемът е, че тя е толкова далече, че не може да се види с невъоръжено око.
и е открита от учените едва през 70-те години на 20 век. Измервания с телескопа Хъбъл потвърждават съществуването и Сириус Б е бяло джудже, по-малко от Земята, но 8 пъти по-тежко от Слънцето. Как догоните са знаели това знание векове преди науката да го докаже? Те имат и символ, показващ орбита около Сириус А, описание, което съвпада с астрономическите модели. Една от хипотезите е, че този бог Номо, донесъл им знанието, е бил извънземен разум. Понякога въпросите нямат отговор, но именно те носят най-голямото чудо – усещането, че сме част от нещо по-голямо, че всяка звезда пази спомен, а всяка мечта – ново начало.